Ай. Та... Тая атака с амплификейшена през дистанционна мрежа. В V4 ви споменах, че има едно нещо, сега са Directed Broadcast, което е адрес на V4 Subnet, който е адресируем дистанционно, на който стари и лошо конфигурирани хостове отговарят на SMP-та на него. Обикновено, как изглежда атаката, праща SMP Echo Request и всички хостове към примерно 255 адреса, ако е /24, всички хостове в тази /24 отговарят. И това прави amplification. Това е V4 смърфа. Обикновено Echo Request, обаче има някакви ситуации апарентли, в които и други неща могат да се ползват за amplification през Directed Broadcast адреса. Directed Broadcast е на subnet, който е далеч от вас, дистанционно, последния адрес в този subnet в V4. Което рутерите нормално трябва да дропат пакети с Destination Directed Broadcast адреса. Във V6 има две опции за подобни изпълнения. Едното е локално, вика сте в един subnet, пращате спуфнат пакет с Destination All Nodes Multicast, което какво беше в FE? FF06 беше? Той е All Nodes Multicast адреса, да завърша на едно накрая. FE80.2.2.1. Позирам. Да, нещо такова. Пиши друг два слайда. Те ли? Няма. Anyway. Единият вариант е, като сте в някакъв сегмент, пращате спухнат пакет на nodes, all nodes, multicast адреса. Те всичките отговарят с destination спухнатия адрес. Другия вариант, ако рутера в този subnet и рутерите по пътя процесват routing headers, може в... Вие сте в интернета някъде, правите пакет, в който в destination му има all nodes multicast адреса, ама в routing headerите, в routing header има адреса на рутера там и този пакет се рутира през рутери, стига до този рутер. Този рутер мръдва индекса става 0 и това става пакет, пакет до local all nodes multicast адреса в тази локална мрежа. Ако си мислите, че локал не е кой знае какъв проблем, представете си колко машини има в факултета тук. IPv6 има enable на тук. Или си представете един LAN с няколко хиляди виртуални машини в него, както някои хора правят. Да. Или някоя просто по-голяма фирма, примерно HP, техния офис, дето ще имат 5-6 хиляди машини. No. Едно пакет, че 5-6 хиляди отговор. Да. То това е за това. Оказва се, че и това разчита на routing headers. Съответно, рутинг хедерите е лоша идея, както беше и в V4, трябва да ги спирате. Source рутинг няма. Да. Не го правете и това е. Да. И другата ни... това не мога да се справя с него. Основната ни тема днес... има друг тапли? Да. Добре. Това не искаме един F5. Почваме да си говорим за TCP. IP. TCP. Така, си говорим за историята му и стандарта и къде може да го намерите, да го четете, ако искате. За какво се ползва, какви са му интерфейсите към горни слоеве, долни слоеве, как се инкапсулира и не знам дали ще стигнем по-нататък, но ще видим. 81-а стандарта, RFC-793 се казва първия нещ, стандарт, след това е апдейтван с малки неща, с разни дребни апдейти. Големите апдейти след това, един е голям апдейт, така наречения congestion control, т.е. 81 до 88 TCP-то имало само flow control, нямало и congestion avoidance, congestion control, което ще е важна функция в TCP-то, ще стигнем до нея. Има някои по-големи апгрейди след това, но ги оставим за домашна работа да ги погледнете, на който му е интересно само. Каква му е целта? TCP-то ви дава надежна комуникация между процеси в интернет. Тоест, двете неща, които си говорят, обикновено са две програми, работещи на два компютъра в интернет.
това е, или сервиса, който предоставя, е емулация на Teletype сервиса от 60-те и 70-те години. Тоест, представете си двете Teletype машини, не знам дали сте виждали ever такива. Клавиатура и принтер имат тия неща и каквото напишете на клавиатурата в единия край, излиза на принтера в другия край. Okay. И тия неща могат да се набират едно друго през телефонната мрежа. Okay. Тоест, TCP-то е същото нещо, обаче вместо клавиатура и принтер на двата края, има две програми. Тоест, имате стрим от данни в... имате естаблишване на конекцията, което е от единия телетайп набирате другия, другия телетайп вдига. Имате пращане на символи в едната посока, в реда в който ги пратите в този ред пристига там и пращане на символи в обратната посока, като напише нещо на клавиатурата от другия край човека и излиза при вас. Първият чат ever е по телеграфа. Телетайп върху IP. Това му е, нали? И вместо хора има програми в двата края. Иначе е същия сервис. Поточен трансфер на данни. Какво значи поточен? Значи, че нещата, които се предават през TCP са последователности от байтове, т.е. стримове от данни. Няма самото TCP на програмата отгоре не дава разделение на съобщенията. Има други протоколи, които им казвате тези 200 байта съобщения и получаваща програма разбира, че получава 200 байта съобщения. Не е нужно в самото съобщение да пише, че тук следват ни 200 байта. Нали? В TCP-то не е така, то е байт по байт, пращате 100 байта, в другия край могат да пристигнат първо 10 и след това още 90. В реда, в който сте ги пратили, пристигат. Дава ви надежност и отказоустойчивост, което значи, че нали, в стрим от данни няма дупки, стрим от данни е в същия ред. Ако има загуба на пакети, TCP-то се грижи за реда на смитване на тия пакети, нали, може би с малко закъснение, но данните ще пристигнат. Ако много-много не работи интернета, имате много висока загуба на пакети, може да се счупите TCP сесията. И отказоустойчивост, т.е. скрива някакви неперфектността на мрежата отдолу я скрива по някакъв начин. Загуби на пакети, закъснения, ги крие от приложението по някакъв начин. Дава ви flow control, мултиплексиране, което е също като сесии. До тези функции ще стигнем след малко. Мултиплексирането. Идеята на мултиплексирането е, че върху същата интернет връзка имате множество TCP сесии. Как става това? Нали, ако тръгнете там към теория на комуникацията и теория на информацията, има различни начини, по които може да се мултиплексират много потоци данни върху същата физическа среда. IP използва статистическо мултиплексиране, което е данните на едното приложение, след това данните на второто приложение, след това данните на едното приложение и така нататък са подредени едно след друго във времето върху тази връзка. Тия отделни парчета данни са отделни пакети. Къде се праща едновременно? Ами тези... От гледна точка на приложението тия неща се случват едновременно. Нали, но върху връзката са подредени едно след друго в някакъв ред. И т.е. Чакай да прескочим малко. Не, няма прескочим. Моя грешка, няма прескочим. Като имате една машина с много приложения, има 10 приложения и 10-те искат да изпращат данни, TCP-то на машината, TCP-то е имплементацията на протокола TCP, което е програма в тая машина. Нали? TCP-то на машината получава от програмите 10-те парчета данни за изпращане и ги изпраща в някакъв ред нацепени, размесени едно с друго през връзка. Тоест, негова работа е това мултиплексиране. Другия момент с мултиплексирането е как се случва, как работи това с мултиплексирането. Има отделни TCP сесии, т.е. всяка двойка програми в интернета, може да има една или повече TCP сесии. Сесиите се разпознават по source address, destination address, source port и destination port. Т.е. тия четири неща трябва да им съвпаднат, че да говорим за същата сесия. Може да... Едно от тия неща
да е различно, става дума за различните SP сесии. Може в единия порт, примерно, имате веб сървър и към него всичките конекции са на порт 80. Обаче дори да от същия хост може да са много конекции към порт 80 на сървър. С различни софт портове в другия край. Надежност и устойчивост, това, което показва тази диаграма, а това е нов стил, може би, за някои от вас. Колко от вас са виждали този стил на представяне на съобщения в дистрибутирана система? Какво представлява това нещо? Двете вертикални линии са двете крайни точки. В някои такива диаграми има и повече вертикални линии, защото има повече участници в системата. Стрелките са съобщения, изпратени от единия до другия. Ще забележите, че стрелките са леко наклонени. Причината да са наклонени е, че времето тече надолу в такивата диаграми. И са наклонени, защото съобщението тръгва и малко време по-късно пристига. Затова стрелката е наклонена. И там какво има? Съобщение 1 изпратено, получен acknowledgement за получаването за съобщение 1. Съобщение 2 изпратено, получен acknowledgement. Съобщение 3 изпратено, няма acknowledgement, изтича някакъв таймер. Съобщение 3 се праща пак. Като съобщенията не са съобщенията на приложението, това са на TCP-то, неговите съобщения, които двете TCP-та си говорят. Flow control. Това, което диаграмата иллюстрира обаче, е congestion control, не е flow control. Okay. Flow control в TCP-то е... ще стигнем до него как то точно работи, но е механизъм, с който получаващо TCP, той има ограничени ресурси, има някакъв размер на буфера, размер на паметта. И по такъв начин е направено TCP-то, че никога в мрежата не се пращат повече пакети, отколкото могат да влезнат в буфера на получаващото TCP. Това в TCP се нарича window или FWD, може да го видите някъде като съкращение, flow window. Сесии, IP адрес, TCP порт, IP адрес, TCP порт. Има някакви лимити на броя конекции от един IP адрес, защото портовете при него стигат, свършват. Нали? Но в смисъл, тия лимити са по-скоро в имплементацията на TCP-то, не са в самия протокол, защото самия протокол ви позволява да ползвате същия порт за да комуникирате с много различни destination. Но TCP имплементациите, тия най-популярните, които ползваме, всеки път, като отворите конекцията, избират нов source port. И нали, като свършат source портовете, трябва да почнат да ги въртят от начало, ако тия конекции са още отворени, проблем. Тоест, доколкото ми е известно, повечето имплементации на TCP не могат да преизползват source порта за конекция към друг хост, нали, което е грешка в имплементацията. Обратно към картинката с слоевете. Той път е апдейтната тая картинка, тук има Wi-Fi вместо Token Ring. Тая картинка ви я показах на първата презентация. И от нея сме си разказали как работи това нещо Ethernet-а. И даваш му пакетито, го опакова в Ethernet frame и го праща надолу. Говорихме с миналия час как работи това нещо IP-то. И по-минали, и по-минали. И сега си говорим за как работи TCP-то. Имате двете TCP-та, т.е. TCP драйвера, TCP имплементацията на едната машина и TCP имплементацията на другата машина. Си говорят една с друга как, като си изпращат IP пакети. Т.е. TCP-то дава IP пакет, нали, дава пакет за пращане на слоя отдолу и му казва преди това на ей, той е IP адрес, то го опакова в IP header и го праща през IP мрежата. Минава през рутери и рутерите обикновено не гледат в тия горните слоя. Тоест те гледат само IP header, не гледат TCP header. Okay. Какво не е ясно? TCP инкапсулацията, натъртваме за пореден път. Ethernet frame, в който има IP пакет, в който има TCP сегмент. Според мен са пакет, пакет и пакет. За какво се ползва, ако не беше очевидно до сега, всичките популярни протоколи, с които сте свикнали в интернет и приложения, работят върху TCP. Тоест HTTP-то работи върху TCP,
пощенските протоколи работят върху TCP, торента работи върху TCP и така нататък. И така на супер абстрактна диаграма имате приложение, което си говори с локалното TCP, което локално TCP си говори с дистанционното TCP, което си говори с другото приложение. И тия местните интерфейси тук са, нали, има някакво локално API, т.е. има библиотека, с която приложението е линкнато. Популярното, най-популярното API за тази комуникация между локалното TCP и приложението се нарича BSD Sockets API. Сигурно сте го виждали повечето това нещо. И това е API, в който има socket bind, send и така нататък call. Два интерфейса, един е между TCP-то и потребителя на TCP-то, т.е. между TCP-то и процеса, в който има два вида на отваряне. Един е отваряме, за да слушаме, за, нали, да получаваме конекции. Другия вид е активно отваряне, което отваряме, за да направим конекция към някой. Така, има пращане на данни с две допълнителни опции, за които ще си говорим. Обикновеното пращане на данни праща данните от приложението през местното TCP до remote TCP-то и данните остават в неговия буфер. И няма обещание, че тия данни ще се качат до приложението оттатък. Та пуша е за това, нали, да кажа, че искам тия данни да стигнат до приложението в другия край, а не до remote TCP-то. Получаване на данни, затваряне на връзката, още едно затваряне на връзката, защото ти трябва две винаги, и питане за статус. Тия думичките с главни букви са начинът, по който ги реферират в TCP RFC-то. Тоест на този потребителски интерфейс на TCP-то повечето хора, тоест най-популярният интерфейс е, той е BSD Sockets API. Това е начинът, по който хората го разпознават, т.е. този интерфейс. И в RFC-то просто е RFC-то преди BSD Sockets API, нали? И по друг начин се наричат нещата в този интерфейс. Въпроси тук? Много си абор. Много си абор, че си минути. Close е нормално затваряне, аборт е прекъсваме, представаме, затваряме приложението и не се интересуваме. Не се интересуваме какво ще става с тази TCP сесия изобщо. Е върху. Как му изглежда хедъра? Значи това е нещо, което се носи в IP пакети. Тоест обикновено пред него има един Ethernet хедър и един IP хедър. Има Source и Destination порт. Дължина на хедъра е тук и чексумата. Чексумата, за разлика от чексумата на IP-то, там беше чексума само на хедъра, тая чексума е върху хедъра и пейлога. Тоест тя е... Да, както трябва. В V6 оправи ли се чексумата да е върху всичко? Не, и там е щупен. И там е върху хедъра само. Добре. И в рутера е щупен, в принцип. Има някакви флагове, за които ще си говорим за някои от тях. Това са Acknowledge, Reset, Syn и Fin флаговете. Има и разни други флагове, като Push, Urgent, Explicit Congestion, нещо си и Congestion Window Reduced. Explicit Congestion, Echo, май. Мисля, че Explicit Congestion, Echo. Няма значение. ECE и CWR. Те са... Тия двата последните са по-нови флагове, така че ако фанете някоя стара книга за TCP, няма да ги има там. Това са неща от, нали, 2000-те години, не от 80-те. Хипстери. Да. Крайни автомати. Колко от вас знаят какво е крайни автомати? Много. Това е притеснително, че има хора, които не знаят какво е крайни автомати. В интерес на истината. Няма да обясняваме какво е крайен автомат. Моля тези, които не знаят, да си го прочитат, защото ще ви трябва. Значи всеки край на TCP сесия, значи на всяка TCP сесия има два такива крайни автомата. По един във всеки от двата края. И всеки от endpoint-ите в TCP стои в някакъв стейт за тази сесия. Ще се опитам преди края на часа да го демонстрирам това.
Тоест, за да не му обвините, че ви приказвам някакви теоретични неща, ще ви покажа една конекция, която стои двата и края, стоят в Established State. Нали? Защото така е най-лесно, нали? Другите по-трудно се показват. Как се отваря сесията? С three-way handshake, което трябва да съберем трима човека, да стискам ръцете на лицето, да го покажем. Но има три стъпки. Нали? Това е пак същия вид диаграма, времето тече надолу. Първият пакет, който се праща, той, който ще отваря сесията към това, дето ще получава, нали, той прави active open в юзерски интерфейс. Прави connect в това. Него TCP праща TCP SYN с неговия sequence номер, сървър праща SYN плюс acknowledge и той праща acknowledge. За sequence номера ще говорим след малко. Ето тези неща, SYN запетайка acknowledge и acknowledge, са флаговете в TCP хедера, който видяхме преди. Тоест повечето флагове са сетнати на 0, в пакета, с който се отваря сесия, е сетнат само SYN флага на единица. В следващия пакет от сървъра е SYN plus acknowledge, следващия от клиента е само acknowledge. Как изглежда това в стейтовете? Единия, значи имате двата края. Едното е с жълто кръгче с синьо очертание, другото е с жълто кръгче с червено очертание. Изчезнали се, имаха буквички тук клиенти сървър. Може би на следващия сам. Да. Не, няма. Сървъра била в closed. Като са в closed, тия TCP сесии не съществуват. Тоест това е null state, в който няма TCP сесия в таблицата на хоста. Сървъра направи passive open. Това отгоре е, значи в такива диаграми много често имате event action. В кутийката, която върху стрелката, има какво се е случило и как реагираме на него, като минаваме от един state на друг. Била в closed. Направил е Passive Open, който в BSD Socket Start API е направил, вдигнал е Listen Call, нали? Което създава TCP Control Block, което е негова структура в неговата таблица с TCP сесиите, където знае, че е слушан за нещо. И той е преминал, този червение е влезнал в Listen State. И т.е. единия е в Close, другия е в Listen. Той, както ще предположите, ще прави Active Open. Т.е. има единия, който слуша, другия се връзва към него. Прави Active Open, създава си state на TCP сесията, това TCP е неговия локален state на TCP сесията и праща SYN пакет. Това казва диаграмата. Другия, като получи SYN пакета, но и той беше в този state, гледам от всичките стрелки, които излизат от него, като получи SYN пакета, това праща SYN plus acknowledge и влиза в този SYN received state. Той като получи SYN плюс acknowledge, ще влезе в established и ще прати acknowledge. Другия като получи acknowledge с правилните там sequence номера, ключове, ще влезе от SYN received в established. Като влезнат двамата в established state, вече могат да се пращат данни. Има, тъй като дистрибутирана система, тия неща се случват асинхронно на двете машини. Пращат се някакви съобщения и получаването на съобщението може да е известно време по-късно и тогава другия минава в другия стейт. Има един момент от времето, в който са в такава комбинация от стейтове. Просто обръщам внимание, че не се случват симултанно тези изпращани и получаване на пакети. И са в established state. И сега могат да си пращат байтове. Стрим в едната, стрим в другата посока. Въпроси до тук. Това не означава, че трябва това отделни connection да станат? Не. Един TCP connection, през който се пращат данни в едната и в другата посока. Ага. Тоест, веднъж като се отвори сесия, през тази една сесия може да се комуникира в двете посоки. Как става това, ще стигнем след малко. Тоест има там кръстосана симетричност на как се пращат данните в едното през едното и другото. Друг някой? Пречи ли нещо с SYN пакет, първият пакет, който пращам, да изпратя много данни? RFC-то го забранява. Да. Другия път ще си говорим за това.
на сина. От пигибек на някакви данни. РФЦ-то го забранява. И тоест, нещо, което за да са RFC compliant, много често, защото това е повечето сервиси, в повечето сервиси той, който отваря конекцията, той казва първото нещо. Но има сервиси, в които не е така. В които правиш конекция, той веднага казва нещо сервер. И, в SMTP тук си казва Hello, примерно. Много често в трейсове ще видите simple acknowledge, acknowledge и след acknowledge веднага пакет с данни. И т.е. има един пакет, който е без данни, който е само acknowledge, веднага след него още един пакет с данни. Що за да спазват RFC-то? И за да спазват точно на sequence от неща, които трябва да случат. В този случай, какво става, ако всъщност усещача той получил пакета, но още не е влязъл в стата. Ивентите се обработват един по един. Като в, в всякакви... Често срещам, как да кажа, паттерн е това. Т.е. крайни автомати в двата края за дистрибутирани системи. Често срещам паттерн. Крайни автомати има съобщения, които се пращат през reliable или не-reliable среда. В този случай не-reliable. И получаването, обработката на тия съобщения е едно по едно. И няма някаква паралелност в това. Всяко съобщението го поглеждаме, реагираме на него, аджестваме нашия стейт. След това поглеждаме следващото съобщение. Да, успеем да обработим мака, да влезем в стабиш, следващия пакет ще се дропи. Сендъра ще вземе, че ще го детекне и ще ретрансмит някакъв в един момент. Тоест има тайм-аути, които го предпазват това от лошо чупене. На всички нива. Тоест, сина, пращаме син, чакаме да получим син плюс ак. Ако не получим син плюс ак до определено време, пращаме втори син. Нали? Пращаме, получаваме син, пращаме син плюс ак, очакваме acknowledge. Ако не получим acknowledge до определено време, пращаме втори син плюс acknowledge. И трети, и осми. Ти до 8 ли бяха казали, 20 бяха казали някакви хора? 20? Да, колко да. По-малко, толкова по-добре случай. Но, Мариан, някакъв нов ресърч. Нов ли беше този ресърч? Нов е, от миналата година, по-добре. От последните години някакви хора са усетили, че amplification може да се прави и с праща син пакет и то връща син плюс acknowledge няколко пъти. Тоест, избира си жертва, пращаш на сървъра син пакет с source адрес на жертвата и сървъра му праща син плюс acknowledge няколко пъти. И в интернет има хостове, да ти поставят 20 пъти. Да. И т.е. За да е reliable TCP-то, за да работи върху мрежи, които имат някакъв пакет лост, трябва да се ретрансмитват тия меседжи. Няма друг начин. И въпросът е колко често, дали е с увеличаващо време или през константно време и колко пъти. Т.е. това за amplification атаките, колко пъти е критичния момент. И то, да кажем, че за да се пазиш от пакет лос, ти трябва 4 пъти, за да си там сигурен, че нали, при сравнително висок пакет лос е един от тия ще мине. Повече от това е ексесив. Т.е. не те пази от пакет лос толкова много. Така, сега нещо, което пропуснах в тая история е тия sequence номера, които са в отварянето са Hix, acknowledge Hix плюс 1, sequence номер Y, sequence номер Y плюс 1. Тоест има във всяка TCP сесия, във всяко от посоките, има един начален sequence номер, който е специален, той не се ползва за данни. Той е sequence номера за отваряне на конекцията. Първият sequence номер за данни е следващият с едно по-голямо в него. Което е странно. Мисъл, ако го дизайнваха 2016 година този протокол, вероятно нямаше да го направят. Просто странност. Необичайност. Затваряне. Нормалното затваряне е fin плюс acknowledge. От която и да е от двете страни може да дойде този първия fin. Тоест, независимо в кой към кой е отварял сесия, всеки може да реши да затваря. Така, това е приложението е викнало close caller в горния интерфейс.
е казал, че затваря тази сесия. Пращаме фин пакет, получаваме фин пакет, пращаме acknowledge на фина. Получаваме acknowledge на фина. Пращаме фин, получаваме фина, пращаме acknowledge и така нататък. Що толкова сложно? Защото, значи пак ако го правих, ако го правихме 2016 година този протокол, нямаше да е така. В TCP-то има идеята, че може сесията да се затвори едностранно. Т.е. може да имате сесия, която е затворена само в едната посока и в другата посока може да продължава да текат данни. Затова има и тия странни междинни стейтове. Не ви трябват. Това, което се получава в реалния живот, е, че fin плюс acknowledge, acknowledge, затварянето в двете посоки са, случва се паралелно с два пакета повече. С един или два пакета повече успява да се случи в двете посоки. Да. И т.е. тук има една стъпка, получаваме fin. Receive acknowledge of fin. Обикновено нещо, което се случва е вместо да получаваме acknowledge, получаваме acknowledge и fin. Тоест fin weight 1 минаваме през fin weight 2, защото сме получили хем acknowledge на fin, хем fin. И така. И стигаме до call state. Сега има един state, който е тоя time wait state, от който единственият начин човек да излезе е да изчака timeout. Как се стига до този state? Например, ако се загуби един от тия fin plus acknowledge, acknowledge пакети. Всъщност едната от страните винаги минава през него, което е странно. Да. Една от двете страни, не тая, която е затваряла, но другата трябва да си мине през таймаут. Какво значи това? Че ако имате сървър, който така щастливо приема TCP сесии, ако отворите TCP сесии към него и я затворите, тя остава в таймуейт. Отворите още една TCP сесия и я затворите, тя остава в таймуейт. И тия всичките ще седят, ще чакат този таймаут. Да. За таймуейт стейта съществува там заради избягване да не се вземе да се реюзне същия порт или нещо и такова. Мисъл, в RSC-то го пише точно, що имаме time-wise state. Не. Значи няма друг изход в него. Единственият начин да излезеш е да изчакаш time-out. И нещо свързано е с реюзването на портовете или реюзването на сиквенс номерата или нещо такова. В RSC-то го пише. Но съществува. Нали, за целите на мрежовата сигурност, това, което трябва да знаете, че съществува. Едностранно затваряне, да споменах, има таймуейт състояние, също има механизъм за абнормал бързо затваряне на TCP сесии. При този абнормал бързо затваряне на TCP сесии, като получите TCP пакет с reset flag setnet, с правилните сиквенс номера в него, TCP сесията се изтрива веднага и на момента. За какво е полезно това? Едно от нещата от security гледна точка, за което е полезно, е от защитната страна, ако се мъчите да пазите някакъв веб сървър, слагате устройство пред веб сървъра, което вместо да затваря нормално сесиите към сървъра, ги затваря abnormally и това значи, че сървъра се освобождава тази TCP сесия веднага и на момента. С клиента си поддържа нормалното затваряне и си чака през таймайта, но с сървъра може да затвори веднага. Да, това е за ресета. Другото нещо, за което служи този ресет от security гледна точка е, ако знаете тия source address destination address, source port destination port и sequence номерата, всъщност единия sequence номер трябва да знаете, защото сървърите само това проверяват.
може да конструирате reset пакет, който тази TCP сесия да чупи. Също ако може да ги предположите тези, някои от тези числа. Например, ако порта е random и TCP sequence е random, е сравнително малко на брой възможни стойности за reset. Да. Един ми трябва да се представя за един от частите и среднем да се това. Да. Тоест правиш с малко количество пакети, да. Защото трябва да нацелиш верния ресет и верните портове. Ако можеш да ги подслушваш с един пакет, ще им да по звъзка. Да. Това е някакво. Почти да. Не. Надяваш се да не може да ги гесната, ама ще видите малко по-нататък, че не е баш така. Значи има имплементационни, т.е. самия протокол няма нищо. Имплементационни има неща от сорта на... като получим ресет, не му вярваме първи път. Да. Т.е. това кара атакуващия не да познае един, нали, един ресет пакет с къв сиквен ще трябва да е, ще трябва да познае няколко. И в Linux kernel по такъв, тая защита по такъв начин е направена, че ако получава, праща и получава активно данни и получава acknowledge, например праща данни и получава acknowledge, има само един ресет там, няма да му пречи. Той ще трябва да има ресети, колкото са получава, че да успее да събори сесия. Значи всъщност ресета не позволява да... Позволява ти да средиш пасивна сесия, така през която няма трансфер в момента. Но това е имплементационно, т.е. зависи TCP имплементацията как се е защитило от това. Да. Други въпроси по отварянето и затварянето на TCP сесии? Йоп. После. Йоп. Flow control. Sequence номерата са в аритметика по модул 2 на 32. Тоест не свършват и не се препълват, ами като се препълнят почват пак от начало. И може initial sequence номера initial sequence номера да е там, кажем, по-малък от 0. И предаваме данни, минаваме 0-та и продължаваме нататък и final sequence номер е по-голям от 0. И в това поле, ако трябвате да пишете имплементация на тия неща, има особености, така да кажем. Например, как два sequence номера се сравнява за това кой е по-голям от другия. Защото може единия да е огромно число, другия да е малко число, но като са близо там един от друг, казваме, че той е десния, дето е малко число, той е по-голям от другия. Защото, да, защото превъртаме през това. Та има initial sequence номер, значи за всяка посока initial sequence номер, sequence номера за всеки байт от предаваните данни. Ако пращаме 100 байта, изразходваме 100 от тия sequence номера и следващите 100 байта още 100 от тия sequence номера. Има final sequence номер, който се ползва в тия fin plus acknowledge пакети, ползват final sequence номер, който е пак отделен от не от тия номера, които се ползват за данни. Така изглеждат в тази група числа initial sequence номера и крайния sequence номер. Така. Как работи това? Значи тия трите неща sequence номер, acknowledge номер и window size са три полета от TCP header-а. В sequence номера казваме sequence number полето казваме кой е първият изпратен байт от текущия TCP сегмент. В acknowledge номера казваме кой е първият свободен байт от sequence-а в sequence-ите в обратната посока. Тоест казваме получил съм ги до е този, в acknowledge пише и този не съм го получил. Първия sequence на байт, който не е получен. И window size казва колко голям буфер, колко данни можем да получим преди да acknowledge-ваме. Тоест, колкото пише в window size, толкова е разрешено за другата страна да ни прати
от тук нататък, от момента на получаване на този фрейм нататък. А значи ли, че ако са ги пратили някакви данни, те са по-малко от Windows Sizer, за клиента на ти си пустете, няма да се получи? Не е свързано с това. Тоест няма обещания там. По принцип ти спич се опита да ги бутне нагоре, за да се освободи от Windows. Защото нещо, което се получава е, нали, адвертайзвам си Windows Size 64 килобайта, получаваш някакви пакети. С всеки пакет, който получиш, пращаш acknowledge, в който е намален Windows Size, защото се е взел част от буфера. И пращаш acknowledge, получил съм ги до 1000 байт и Windows ми сега вече е 63 килобайта. Нали, така с всеки получен пакет адвертайзваш по-малък и по-малък Windows. И ти си питаш, се опита да си освободи това, защото е важно да има свободен буфер. Айде, това са... да, въпрос. На това ще я питам как разбираме кой е първи свободен бъде. Та... Имаш стрим от данни. Самия TCP си... Да. Т.е. това са трите полета в TCP хедера. Три от полетата. Тези полета се попълват от TCP-то. Т.е. приложението изобщо не знае за тия неща. Част от логиката на TCP-то е да знае, да поддържа трак за това докъде е получило данните. Може да се случат неща от сорта на получаваме първите 1000, получаваме вторите 1000, дупка, получаваме четвъртите 1000. Тогава в acknowledge номера нещо, което трябва да пише е 2000. И т.е. initial sequence number плюс 2000. Първо нещо такова. И пише 2000 там, т.е. изпращащия трябва да се сети да изпрати отново 2000 до 3000. И нататък ще спомена един друг механизъм, да помага за тия неща. Тя да имате преди, че sequence номерата първоначално са били 0 избора. Значи, те започват 0, после ги сменят на това да може да избереш рандом число от 1 от 4 милиарда. Initial sequence номера, избора на initial sequence номера има security implications. Причината за това е, че трябва да е рандъм, защото ако може да атакуващия да познава sequence номера на сесия между двама, може да я ресетва. А може и да не ви позволи никога да я съставите, защото той винаги ще праща ресети с sequence номер 0, не, като го знае. Да. Заради това sequence номерата и в двете посоки се избират по случайен начин. Тая ентропия в sequence номера е твърде малко, 32 бита ентропия е твърде малко. Т.е. с достатъчно пакети може да го познае човек. Ако има бърза връзка, може да прати много пакети, които пробват много различни комбинации. И нивото на сигурност всъщност не е само sequence номера, ами е sequence number space-а, разделен на интервали от колкото е прозореца. Защото повечето проверки са дали нещо, което получаваме някъде в прозореца, а не да съвпада точно sequence. Някои от защитите са да накараме атакуващия да познаем точно sequence номера. Не да ни казва някое число в прозореца, ами точно sequence номера да ни кажеш, което подобрява нещата с малко. Нали, примерно 22 бита го прави на 32 бита. Ентропия на това. И до тук сме този път. Имаме само време за въпроси. Въпроси. След UDP да го направим или след Wi-Fi? TCP Wi-Fi контрол, според мен, защото няма да стигна времето иначе. Защото сега е 9 ноември. Значи след Wi-Fi лекцията ще направим контрол. След две седмици. Имаме още лекция и половина за TCP. И една лекция за Ти си пихли още малко материал в края на другата седмица. Да. Wi-Fi може би до края на другата, може би ще стихне за по-следващата. Да.
Значи контролното ще е най-рано след 14 дни. Не, да, по 14. След... Най-рано на 24. Най-рано на 23. 23 или 23? Не, не 23, да, да. Да, не е рано на 23.